Трябва да действаме срочно и качествено, затова моля ви да не губиме малкото време, което остава в процедурни хватки и надлъгвания и хвърляне на вина, защо не е свършена работа, а да се опитаме да продължим с изслушването, да вземем закона за НСО или който решите и в оставащите ни няколко дни да приемем един до край. Е по-добре, отколкото десетки на първо четене и накрая нищо.